Здравейте от мен, Мирослав Недев. Аз съм икономист и автор на книгата "Инвестирането в акции. Игра на хипотези". Днешното видео е посветено на една от най-дълбоко пазените инвестиционни тайни в България. Както знаете, правилата за търговия на различните борси до голяма степен са едни и същи. Въпреки това, между отделните финансови пазари съществуват съществени разлики, като тяхната капитализация, броя на инвеститори, разнообразието от финансови инструменти, ликвидността, волатилността и други. Ето защо отделните инвеститори са принудени да подхождат с специфично подбрани стратегии към всеки един от пазарите, на който искат да търгуват. Българска фондова борса е значително по-ниско ликвидна от развитите финансови пазари. Ето защо инвеститорите на нея са принудени да използват едни по-дългосрочни стратегии. Инвестирането в стойност, например, и стратегиите на Бенджамин Греъм, които някои от инвеститорите на щатските пазари считат за остарели, са много добре приложими на българска фондова борса. И тук стигаме до една от най-дълбоко пазените инвестиционни тайни в България. А именно потенциалът на българската фондова борса. Нека разгледаме фактите. Растежът на SOFIX, основния борсов индекс на българска фондова борса, от началото на годината до сега е над 26%. За сравнение, растежът на Standard & Poor's 500, индексът, който проследява цените на акциите на 500 от най-големите компании в щатите, за същия период е нараснал с 10,4%. Ще кажете, България влиза в еврозоната. Нормално е нашата борса да расте малко по-бързичко. Но ако разгледаме някои показатели като PE и PB, ще установим, че цените на българските акции от години са доста по-благоприятни, отколкото тези на развитите фондови пазари. Това обстоятелство позволи на един човек като мен със средни доходи само за 3-4 години да натрупа достатъчно голям инвестиционен капитал, че да се самоиздържа от него. Друго, което искам да споделя, е, че капиталовата печалба от инвестиция в български акции на регулиран пазар на българска фондова борса не се облага с данъци. За сравнение, този данък в някои европейски страни надминава 20%. Достъпността на българските инвеститори до българска фондова борса е изключително улеснена. Буквално за няколко часа вие може, без да напускате дома си, да сключите договор с лицензиран инвестиционен посредник, да свалите неговото приложение и да започнете да търгувате от дома си. Но къде е уловката, ще се запитат някои от вас. Уловката е, че все още обществото не е осъзнало големия потенциал на българската фондова борса. Българските компании не се възползват до достатъчно голяма степен от възможността за привличане на капитали от българския фондов пазар. Въпреки че на българска фондова борса съществува сегмент Евробридж, който позволява компаниите да се листват двойно в България и в Германия, което е възможност за привличане на стотици милиони евро капитали, компаниите остават пасивни. Тази пасивност ограничава разнообразието от финансови инструменти, което се търгува на българския фондов пазар. Второ, българските инвеститори все още не са осъзнали, че инвестирайки в български акции могат значително да повишат своята финансова независимост, както го направих аз на времето. Трето, държавата сякаш от години пренебрегва българските фондови пазари и въпреки добрата нормативна рамка, която е изградила, съществуват някои неопозотворени възможности, като пласирането на държавни ценни книжа директно на българска фондова борса, с което да се помогне на индивидуалните инвеститори по-добре да защитят своите спестявания и да се повиши ликвидността на фондовите пазари. Това беше всичко за днес. Благодаря ви за вниманието.